Здрасти, хора! Днес ще си направих АФК база и ето я. Тук си направих няколко дръхчета на едно. Ще ги отрежем. И без това сега ще умра, защото вече не ми се игра. Играх сама. Ето така. И ето сега след мъничко ще ви я покажа. Много се постарах. И мисля, че съм първото момиче или дете, така да се каже, че съм се направила АФК база. Ето тук имаме легла. Имаме си доста неща, от което се нуждае един човек в реалния живот. И сега ще си изкупим нещата, които почти няма, да ги сложим на едно място и ще се самоубия. Ето. Показвам ви го. Слагаме тук. Оп, тук не ми дава. Така слагам. И сега хора, 3, 2, 1.